Значи, за разлика от надувните кайтове, кайта тип крило, или както ги наричат Power Kites, се разполагат, се разгръщат срещу вятъра. Затова първо трябва да определим посоката на вятъра, за да можем да разпънем, да разгърнем кайта срещу него. В случая посоката ни идва от към града и ето как ще разположим кайта. Изходящия ръб на кайта, това е изходящия ръб, винаги от към страната на вятъра, а атакуващия ръб се разполага в горната част. Говори малко Както се по-високо. вижда, кайта наподобява парапланер. Ето ни ги вървите. Първо правим проверка на вървите. Трябва да се огледат да не са оплетени при транспортирането, за да може по-правилно след това да работи и самия кайт във въздуха. Ето горните върви, които обхващат първа, втора, трета редица на кайта. Поставяме го в средата, след това проверяваме спирачките. Ето спирачките са хванати за изходящия ръб на кайта. И възелчето, края на връвта, я слагаме до другата. По същия начин си правим проверка на другата страна. Както казахме, правим проверката случайно за усукани, за оплетени върви, приплетени, които ако не се оправят, ще влошат след това качеството на полета на кайта. По същия начин и изходящите. Така, ето кайта ни е приготвен, казахме, посоката на вятъра ето от юго-исток. Кайта ни е приготвен, като камерите при вдигането ще гледат към вятъра. Следващата стъпка е да разпънем дългите върви, някои им казват линии. Ето това е бара, на него са дългите върви, 25 до 30 метра, може и до 40 метра се направят, всеки може да си направи дължината толкова, колкото желае. Стандартната дължина е 25 метра и оттам нататъка вече е по желание, въпрос на вкус. Следващото нещо, което имаме да направим е да разгънем вървите. Ето, разгънахме дългите върви и сега трябва да направим проверката. Проверката става като хващаме средните върви, две. Минаваме по средата, най-удобният вариант е да влезем по средата на тях и хващайки ги по-отделно двете ръце, с разделяйки ги с пръсти, да направим проверка на вървите. По този начин се проверява дали са правилно разпънати, да няма възли, някакви други оплитания и така нататък. Така. Ето стигнахме и края. Отделяме цветните върви, в случая червената и зелената, се захващат за спирачките, а двете черни върви държат централните върви. Тоест цялата тежест, цялата сила на опън, която се изпитва, именно е на тези две върви. Стигаме до кайта и тук, правейки едно възелче, в случая можем възелчето да го направим и на
Ето е тая връв. Ето възел, който да контрира след това връвта. Ето, поставяме възела и затягаме. Това е една от най-здравите връзки. По същия начин постъпваме с другата връв. Така, ето захванахме кайта и сега остана да съединим управленията с дългите върви. Тук има два възела, може да бъдат направени 3-4 така нататък. Тия възли определят доколко да бъде натегнати спирачките, респективно управленията. В случая ние ще ги сложим на най-отпуснато положение. Затягането на командите води до по-бързи реакции на кайта и естествено, колкото кайтера е по-добър и се движи с по-голяма скорост, на него му трябват и по-бързи реакции на кайта и затова се използват именно тия възли, това скъсяване на управлението за бърза реакция на самия кайт. Ето, по същия начин установяваме, че има малка промяна и на вятъра. Няма значение. Важното е да сме спазили основната посока. Дори леко изкривяване на вятъра на една страна, при вдигане на кайта, той се намества срещу вятъра. Така. Ето, затегнахме тая връв. Сега остана да се сложа сбруйката и да закача бара за нея. Ето и самия бар, как е закачен. В случая аз използвам тая сбруя, понеже имам, но официално би трябвало да се използват за специалните сбруи за кайтове, които обхващат таза и се намират в тая долна. Окачването е ниско долу, а не както е при мен горе. Но и в този случай също може да се използва. Какво е характерно за този бар? Ето, тук се наблюдава, това е отцепката. При силно изтегляне се отваря това коланче и освобождава закачването. Отцепката се използва при екстремни ситуации, когато има много силен порив на вятъра, не може да бъде овладян кайта, суркане по снега или по земята и така нататък, и тогава за безопасност може да бъде отцепена цялата система, макар че този тип кайтове са така конструирани да могат да изпълняват пълен срив чрез изтегляне на бара. Ще демонстрираме после и този срив, но преди това да обърнем внимание на самия бар. Баровете са най-различни. Конкретно за този модел какво се забелязва? Че в спирачките, краищата, където са, ето виждаме тук това зелено и червено коланче, те са хванати към ето тези карабинерки тук. Чрез които може да бъде скъсявано това коланче. Тоест, ако е необходимо, може в самия процес на полет, да го кажем, на кайта, може да бъдат скъсявани съответните управления. Ето виждаме тук с порядъка на 10-15 см. Другото характерно, което е за бара, имаме ето в тая част. Виждаме тук има същата като рамка.
чрез която, ето чрез изтеглянето от това по време на полет, можем да скъсяваме дългите върви. Тия финни настройки се извършват естествено след придобиване на опит и когато е необходимо. В случая кайта е настроен в най-стандартната конфигурация, по най-стандартния начин за начални стъпки, така че ето откъде може да се регулират. Казахме за управленията, скъсяванията тук от тези три мечета и ето скъсяване на средните върви, на средните дълги върви от това коланче. Самото вдигане, сега забелязвам, че вятъра е много слаб, въпреки това ще дигнем кайта. Вдигането става като се изтегля ето тази червената част. Изтегляме. Значи тук виждаме, че има два надписа Power и Depower системата. В случая този кайт няма такива системи и затова се използва само с изтегляне за червеното. Казахме, регулировката на самата сила на дърпане в случая при този модел се изпълнява чрез ето самата дръжка. Изтегляне и отпускане. Като отпуснем до край, се дава максимална скорост на кайта. Кайта е с по-голям ъгъл, т.е. по-малък ъгъл на атака, е съответно по-бързо ускорява срещу вятъра. Колкото изтегляме ръчката към нас, толкова ние изтегляме спирачките, което увеличава ъгъла на атака, но не дава и челно съпротивление, т.е. кайта започва да тегли по-силно, но ако изтеглим до край, ъгъла на атака се увеличава прекомерно и кайта влиза в контролирания срив. Това е хубавото на кайта, че може да бъде контролируемо сринат по всяко време, когато ние желаем. Ако човек не желае кайта да бъде сриван и да се държи на самата дръжка, т.е. трябва да се направи вече една регулировка тук допълнително да се сложи, доколко бара да бъде изтеглян. Т.е. това движение да бъде ограничавано. Съответно, ако се намали тази връв с 5 см, тая контра, бара ще стига до тук, няма да стига до край, съответно няма да прави пълен срив. И ще може да се виси на него. Но не го препоръчвам. Аз ви препоръчвам да си използвате самите реални възможности, пълни възможности на кайта, да има възможност той да бъде сриван, за да може тая ситуация, при дадена рискова ситуация, да използвате тая му възможност. Сега, въпреки слабия вятър, ще опитаме да вдигнем кайта. Ето, както казахме, вземаме червената, отпускаме бара, с него само контролираме ляво-дясно, не го теглим. Теглим средните върви. И извеждайки го горе, в зенита, отпускаме самия бар. Теглим с тяло. Ляво управление, его дясно управление, ляво управление, дясно. Пълен срив. Казахме, вятър е малко слаб и не ни позволява да изпълняваме повече фигури, но какво се прави? Ето пълен срив как се получава.
Съответно, при по-силен вятър, в момента в който отпуснем бара, крилото ще тръгне обратно да се издига. Пожелавам ви приятно кайтване и безопасно сърфиране.